И здравейте, дами и господа, аз съм Никисов и добре дошли в първи епизод на Cops and Creams. Играем в сервера Hypixel, IP в описанието. И да, сервера е само за хора с копана игра, както бях казал в предния клип на Skywars. И да, сега играем Cops and Creams, където не знам защо, но отново може да си купуваме каквото си искаме. Тук е на рундове май, като гледам, или е на точки. И виждате, печели този отбор, който стигне първи до 1000 точки. Разбрах го вече. Фърляме един. Така, виждамте. Умираш. О, това как взима стабилно демича. Не мога да се къса. Да, не може да се сгъси очеви. Ау! То сме чупили малко кръста. Ай, тук защо е синен, тук трябва да е червено. Ай, котка, майко! Ставаме на половинка! То няма моби. Ме убива. Ми честит да ти кила. Сега ще те изгърбя. И да паднеш, пак ще те убива. И да падна, пак ще стана и ще те убия. Водят ще набият, нали? Те ще ни бият, ще набият. Аз губих и двамата. Нали? Да, тук да, по 7 точки. Аз почти върнах моят тима. Май да, поне аз май бях. И то с най-якото оръжие, бе. Оцели го 2 пъти, то трябва да умре, бе. 3 кила имам, от които 2 бяха бомбастични. О, ма ги водим, бе. И да паднем, пак ще станем и ще продължим. Така ни стигнахме до 300, което е много хубаво. Кой знак, че ги водим стабилно. И аз там не убих нито един, защото ме стреляха двама. Съжалявам, ако отново има лаг. Не мога да направя нищо. Понякога просто не е Hypixel лаги. Вау, водим ги почти с... Трябва да затварям устата. Добре! Как ме уби? Аз се едно ми стрелях. Добре, ма тято ме уби някак с превъртата, направо ме разбра, че... мисля, че беше слаб звука в предното видео. Ще го оставя този път на 65. Защото наистина мисля, че предния път беше слабо. Уау, водим ги с... да. Добре, този е някакъв господ, който не мога да оцеля никой. Уау, и от пистолети не умира. Очевидно тия хора са много добри. Да. Това вече трябва да умре. Не сетне да убия ясно. Така, нашия. Имаш смолк, браво. За 20 точки. Защо не дава 20 точки? Аре, виж как ме убива. Също ти. Така, фарбом. Така. Ще кемпа. Аз не ми взима. Що се излагаха? Това ми взе сега супер много демидж. Се забравям, че не игра Team Fortress. Ой! Ма не по мене, бе. Що ма цели? Съм на опараса. What? Къде са, бе? Те са толкова много... те са не чакат на шортовете и така. На ярдовете. Къде са наистина? На ярд са сигурно. Поне в истинския CS там е ярд. Благодаря единия. Така, бих го. В истинския CS поне и така е ярд. Ето ги двама тук на ярд. И то и още един. Бих двама тук на ярд. Поне аз му викам ярд. В смисъл в CS, доколкото знаме ярд. Така, презареждаме. Аз убих двама, един след друг. Защото съм слаб. Видях тази стрибе, И ми взеха кила, ли? What? Кой ми го взе? Кой спя? Вау! Там са двама супер добри. 50... това не беше честно, 50 точки им дади, бе. Що?
Им дай 50 точки, ние ги воехме, им дай 50 точки, са с много пред нас. Не много, ние ги стигнахме, няма. Напротив, с много са пак. 20-30 точки, това са много. Сол на 1 кил, да, 7 точки. What the fuck, Наши ще умират като мишоци. Искам на едно, може да я метнути тук и там горе. Мога, бе. И че силно ръце има моя. Дано да подпаля там смисъл, да не минават такова. Защото това прави много демидж, ако тръгнете да минавате. По-добре се го изчаквайте. Вижте, нашия стои афака и тук идват приятелите му. Окей, аз избих всички. Не, убих двама. Но това ние ги почти ги обърнахме. То трябва да умре! О, убих ги двамата! Обърнах играта. Обърнаха, да. What? Аз ги чъкали тук тунела. Бреме, нашите трябва да предприемат нещо. Не може аз да им правя целите игри на нашите. Ето, пак изчекалих някой. Сега тук ще дойде някой вече ме убият ми, да? What? Аз съм много добър, бе. Окей, аз обърнах тия и направих играта на нашите. Ето, те пак ме обърнаха, защото нашите не правят нищо. Добре, че аз бях стояла и тук да ги оправя ние всички, дето идват, че няма оправия с тях. Няма, те ще нам бият смисъл. Не, ние ги водим с малко повече точки. Опа, убил го. Как хубаво е, че убивам хора. Ето пак наводят, ето пак ги водим. Разберете. Вау, там как направиха нашите точки. Може да ги бием, може. Така те напостигват, ама... Те не настигнаха. Уй, те са двама. Добре, как се очаква да убие двамата? Убих единия. Убихме единия, хора, което е хубаво. Убил го. Аре, бързо да ги правим 1000. Още малко не остава до 1000. Още малко, убивайте го. Бързо. Трябва да ги бием. Браво. Аре, още малко килове. Не им давайте да умират. Не трябва да умирам тук. Добре, не умрях. По-точно го убих даже. Не, ме стреляй. Браво, Ник. Браво. Още някой ще ми дойде. Гръб ми идва. Мистаки, убих го. Мистаки. Още една точка ни трябва. Една точка. Един трябва да намерим да ги изгърбим, да ги бием. Где? Ти си жертвата. Аз ще убия последния, нали? Yes! Убих последния. Бихме, хора, бихме. Браво на нас. Нищо не гледайте, че пише Game Over. Но бихме. И мисля, че това ще е супер готиния край на този клип. Най-сетне бихме. Смисъл, може да съм и бил и други игри, но аз много не ги разбирам тия работи. Но важното е, че бихме. Според мен направих доста килови. Направил съм 46 хедшота. Run to win имам 5 и wins имам 1. Окей. Bombs defuse 0, bomb plank 0, defuse kills 3, TDM kills 60 кила, почти имам 21. Да, хора, надявам се да ви е харесал този епизод. Ако ви е харесал, абонирайте се, лайкайте го, споделяйте го с приятели и оставете едно коментарче. Така че надявам се да ви е харесал и чао!